Здрасти! Това не е CD Player. Това е новия Delimano Multicooker с 50 програми в една машинка. Влез в новата ера на домашното готвене. Избери Delimano Multicooker 50 в 1. Един единствен уред. Над 50 различни ястия. 18 функции по подразбиране. 6 режима на готвене и 8 хранителни опции. Общо 66 кулинарни възможности. В Delimano Multicooker печеш, пържиш, вариш, готвиш пилав или на пара и дори размразяваш. Готвиш пилешко, свинско, телешко, агнешко, риба, морски дарове, зеленчуци, десерти, сладка и зимнина. В един единствен уред. Готви по-бързо, по-лесно и по-удобно с новия Delimano Multicooker 50 в 1. Аз избрах новия мултикукър, защото мога да се вихра в кухнята по-дълго време. Мога да си отварям капака и да си готвя по-сложни манджи. И много ми харесва, че има функция забавно готвен. Не забрави, че пуши. Това е единствения минус на късофончето. Delimano Multicooker 50 в 1 е създаден за твое улеснение. Мултифункционален. Готвиш над 50 различни ястия в един единствен уред. Безопасен. Защита от прегряване и детска защита. Практичен. Голям LED дисплей за задаване на програмите. Самостоятелен. Функция отложен старт и режим подгряване. Пести време и усилия. Незалепващо керамично покритие на съда, което се почиства за секунди. Компактен и удобен за пренасене. Енергоспестяващ. Пестиш пари от сметки. И най-важното, имаш вкусна, ароматна и топла домашно сготвена храна всеки ден на трапезата си. Приготвена по-лесно, по-бързо и по-удобно. Влез в новата ера на домашното готвене с Delimano Multicooker. Сега ще ти сготвя яйца с трюфели в новия Delimano Multicooker. Закуска за шампиони. Агнешко, фамбирано, с патешки дроп и конфи от лук. Delimano Multicooker 50 в 1 е уникален уред за готвене. Един уред, три напълно различни кулинарни концепции. Вариант 1. Бързо готвене без твоето участие. Сложи продуктите, включи програмата и излез от кухнята. Multicooker готви сам. Вариант 2. Пак готвиш бързо и в един единствен уред, но добавяш съставки в процеса на готвене. И третият, най-интересен начин – Slow Cooker. Сложи продуктите и задай програма бавно готвене. Тогава Multicooker готви часове наред на много ниска температура. Ползата – уникално вкусна и максимално здравословна храна. И винаги пестиш пари, защото Delimano Multicooker е енергоспестяващ. Риба за 10 часа на 45 градуса. Кускус с зеленчуци. Пиле с манатарки. Готви лесно, бързо и удобно всички видове ястия в един единствен уред. Новият Delimano Multicooker 50 в 1. Получаваш готварски електроуред, съд с керамично покритие 5 литра, съд за готвене на пара, мерителна чаша, черпак, лъжица, захранващ кабел и книжка с рецепти за готвене. Препоръчвам на тъщата да си купи още един. Влез в новата ера на домашното готвене с Delimano Multicooker 50 в 1. Поръчай сега на 10 месечни вноски без оскъпяване. Членовете на Клуб 5 звезди получават 20 лева отстъпка. Вземи новия Multicooker с 0% лихва, 2 години гаранция и 30 дни тест период. Потърси го на Delimano.bg или в магазини Topshop. Да, искам да ти изготвя новите, искам да те изготвя. С край! И до нови срещи с третия, където ще се смесат двата и ще излезе малко мултикукърче, който готви чери доматче. Затваря се, не пуши, вадиме лютеница.